Отнап напомнят, че издаването на касова бележка е задължително при плащане в брой, когато се продава дали това става в търговски обект или на Сергия по време на фестивал или изложение. Поискването и съхранението на фискален бон bon е много важно и за потребителите, защото упражняването на правата им без този документ би било силно затруднено, допълват от приходната администрация. Освен налагането на глоби, когато се удостоверяват нарушения, свързани с липса на касови апарати или издадени касови бележки, инспекторите те запечатват търговските обекти, допуснали нарушенията за срок до един месец. От началото на годината до момента затворените обекти са над 700 в цялата страна, като средния срок на запечатване е 11 дни.